Сега нека да преминаваме към следващата огромна измама, а именно номер 3 Face и Save the Kids. Нека първо малко да ви представя кои са Face и какво е Save the Kids. Face е група от онлайн стримери и ютубъри, която е създадена още през 2010 година с цел самите хора в нея да се изградят една по-голяма аудитория, като колаборират заедно. И до ден днешен това е една от най-известните групи от ютубъри, като имат над 8,5 милиона абонати в общият им канал. Всичко се вървеше добре по тях и хората супер много си ги харесваха, докато обаче не стана инцидентът с техният проект Save the Kids. I'm Tico. I'm Ricecon. I'm Nikon. And I support Save the Kids Token. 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 Но за жалост това беше далеч от истината. Като вместо да бъде благотворителен проект, както беше представен, се оказа, че това е поредната измама, така известна като Pump and Dump. Или схемата им беше следната. Използваха манипулативна реклама чрез благотворителност, за да привлекат инвестори, а след което пуснаха самият криптотокен и шакаха неговата стойност да се вдигне, като инвесторите си инвестираха парите и малко след това продаваха цялото количество, което бяха инвестирали в токена. И понеже държаха огромна част от токена, стойността му падна. И отново според ютубъра